Еми, виж какво става, въртле. Гранати почна да направи. Началата са, мяре напред, дай тук. Чакай сега, мостри сега. Ако взе са пръсне, ще кажеш, що с пък букук ми даде. Добре, пробвам ли си? Гърмил е сега, гръмна. Те? Ма трябва да даде тук е на... Що е? Добре. Не изглежда добре, ама прототипна са. Мой ти дам нищо, което се разсепли за... Добре, кажи като разбереш, че става. Тя гръмна сега, един път нищо няма. Да, бе, добре са гранати, само и сега да ги... Какво ги храниш? Домашни ли са? Домашни? Да, домашни ти ги правиш. С капса? Да. Същата работа е. Слагаш? 6 мм. Изчистене. Няма една от мигда. Гръмува ли тази? Да. Или сега я пробвах? Сега два пъти гръмна, но сега добре. Ама тества още. Ще ви дам, само да пробвам. Моля? Прей. И можем да го подкупваме. Емо, я дай пак частта с кутиите. Точно така. Дядо Коледа може да го подкупвате. Централно по терена съм нахвърлял турбички с бомбонки. Вътре са по 5 броя, но отбора, за да го подкупи, трябва да има 2 събрани турбички. Тоест носи ги на дядо Коледа, дига ги дядо Коледа, имам тук нещо. И той играе за нашия отбор. Да вика. Също така може да се обажда ти на помощника му. Кога дядо Коледа спира да играе за даден отбор? Дядо Коледа играе за отбор 5 минути часовник. Има часовник. Като свършват бомбони. Емо, ще кажеш пак за кутийките, че нещо не ми стана ясно. Има големи кутии, вътре са с по 10-12 стопки. Някои с 12, някои с 10. 3 на брой са за отбор и отделно има малки кутии с по една топка. Те са по 4 за отбор. Ясно. По една топка може да носим, нали? По една топка можете да носите. Големите кутии, като вземете, в смисъл, топка, Крачки. като вземете топките, може да се носите дори да вългрят, се носите във вас. Но топките, които са в сама кутия, Тя не ги бутаме. оставате кутията на място. Добре. Само тези, които ги носите ръчно. То всичко ръчно, кутиите няма ги бутаме. Казват само на единична може да ги стреляме, това аз да не ги стреляме. Само, че дядо Коледа е той с картишни. Не може ли по едно, по две мога да Може най-много да се мога да пускаш. Две-три се съобразява. Общо това е сценарий, има ли нещо неразбрано? Няма, дай се разделяме. И като не стреляш е така. Като стреляш, как се издържа ръката.
Убит! Браво! Красавче! Я съм убит, браво. 30. Това нещо трябва да го вземем. Да. Така? По една топка. По една, нали? Не знам. Тя малка, тя голяма кутия това. Това голямо те е, значи да. По една. Обаче работа е, че те са по-близко до този дядо Кожа, като го убият и изнасят подаръци. Чуя, че шпех топката. Добре, ще не. Убит! И ти си мъртъв! Убита. Граната имаш ли? Да. Да, я е такой таз. Добре. Браво! Гън хит! Чай, то сега ще губим. Удари ми репликата! Браво! Чай оставя аз една играчка тук. Някой може да ли вземе зад мен? Ето тук е играчка. Да го отворя? Ти гледай колко Да. Играчките къде е тук, нали? Кой е топка? Топка, да? Тя е ебана мамата. Еми... Ай. Те нещо не мога да правят. Давай, надстиги.
Браво, хубава игра. Много добре, браво. Ти обаче си ги обичаш тия храсти. Ой! Край игра! Край игра! Ще му ударя един автоматик.